вече са почти 2 седмици откакто клачката лежи, затова сега ще я дигна, за да проверя яйцата дали се развиват. Евентуално има някое, което е неоплодено, значи няма да се развива вътре пиленце и трябва да го махнем, защото ще го щупи и ще стане мазало. Днес ще извадим да хапне, ако иска. Така внимателно я вдигаме. Хайде, тук мога да застанеш и да ядеш малко, аз докато проверя яйцата. Така, взимаме едно фенерче и вадим яйцата едно по едно. Правим така и осветяваме, за да видим вътре какво се случва. Само че така, с тази кружка май нищо няма да видим. Сега ще я да угаса кружката и ще продължа клипчето. Няма вече кружката, само фенерчето. И да видим. Значи това е... Вижте как е тъмно голяма част от него, значи има пиле вътре. Добре. Вадиме друго. Това обаче има като че ли повече тъмно. Може би това е започнало да се развива, но е спряло поради някаква причина. Добре. Така. Добре. Добре. Оп. Ето това е празно яйце. То не е било оплодено изобщо. Няма, нито се виждат вени, нито нищо, единствено само леко по-тъмничко, където е жълтъка е тук. Но самото яйце е било неоплодено и сега ще го махнем, защото то реално вътре вече се е развалило. И ако клачката го щуби по случайност, ще бъде ужасен ужас. Така. Разбрахме на къде стигнахме, но нищо. Ето и това. Това е започнало. Има и тук някаква начинка, но няма да се развие. Виждате колко е светло в сравнение с другите. Така. И остана едно последно. Това вече е излагация. От 9 яйца 3 махаме. И колкото такова. Без това има достатъчно пилета. Значи оставяме на 6 яйца. Добре. Хайде сега да светнеме. Така. Ще оставим госпожата да хапне. Тя ръката къде съм е сложил, там в ъгъла. Не изглежда да е много комфортно. Но сега като излезна, тя ще хапне малко, ще пине вода и ще легне пък на яйцата. Ще остава телефона така, че да я заснеме как ще хапне и ще легне. Аз ще излеза да не я притеснявам.